Здравейте на всички, които гледате, аз тук с Богдан ще правим пипи. Неочаквано снимане. Уникален... Неочаквано умиране! Уникален ход от моя страна. Как ни те хитваме? Що не ми изписва кръстати? 3 сърца! 3 делено на... Да, бе... На 1,5 си ме оставил. Да. Како е късметлия? Да. Yes. Не. Аре стига, бе. И сега виждате, той тук ме сложи в пажината. Ама и аз него. Кой ще се измъкне първи? Той. Видя се. И той пак отиде в пажината. И ти пак отиде. Честно ли, бе? Да. Yes. Фак. И много бързо те килнах. И това беше този епизод. Надявам се пипито да ви харесало и